Как ще овладееш AI до съвършенство, ако не разбираш принципи на маркетинг и психология? Колко промпта ще му напишеш? И какво като ги напишеш, ти няма да разбереш дали имаш читав или смотан отговор? Много прост пример ти давам. Стартирайки Markademics, аз не бях добър маркетолог, аз бях на 19, имах базова маркетинг подготовка, не осъзнавах много неща, категорично не бях специалист, експерт в маркетинга или в дигиталния маркетинг. Аз разбирах как се пускат Facebook реклами, как се пускат Google реклами, знаех, що е то копирайтинг, знаех някакви платформи, социални мрежи и за дадения момент е било достатъчно за да се стартира това нещо. Супер! Хайде да вземем някой, който тепърва започва да се развива с Facebook реклами, смята, че това е неговото прозвище. Чудесно! Ти можеш днес да си най-добрият техничар в Facebook рекламите, ма най-добрият. Утре по някаква причина пада Facebook. Ти имаш ли професия? Не, нямаш, защото ти нямаш отзад другата стойност, която е фундаменталната стойност. Докато в момента, ако по някаква причина на мен ми се наложи да имам смяна в живота си, аз знам, че имам маркетинг в основата. Аз знам, че имам този фундамент, който е базиран на психология, който е базиран на разбиране на процеси и така нататък. А не на това, че съм специалист в конкретна една платформа, която днес я има, утре я няма. И същото е с AI. Абсолютно също и с всяко следващото нещо, което ще излезе. Базираш си знанията на фундаменталната основа, която имаш или нямаш, или на това, че си откраднал 3 промпта, които са много умно измислени.